какво да си поговорим. Кой каквото може, за такова го и търсят. За лудото не питай, ами се ослушай. Лъжи Боже, сляпо да прогледа. Ясно небе от гръм се не бои. Език по-зле сече от ножа. Човек доде не потроши, доде не разсипе, може ли да се научи? Човек доде го не излъжат, не се научава. Хората едни други се учат, а най-много жените от съседите. Човек, който всеки ден постно ял, не го провожда и за месото. Учена маймуна не ще тояга. Учен да те бие, прост да те не милва. Учен, ама зле научен. Човек без книга пън не додява. Челяк се по делата познава. Челяк на себе си всичко прощава. На всеки му праднята на смирно мирише, а чуждата на запър тък вони. На сурмаха на къщата иди се натовари, на болерина иди се намагари. Всеки му товара според хала. На всяко гърне меродия. Не е хубавото в многото, а многото в хубавото. На пътника път, на жабата блато. На работника Господ помага. На простака до пояс, а умния сух мина. Умното е лесно, глупавото трудно, но де е умника? Хубав кон и на яслите се продава. Грък като лъже и сам си вяра хваща. Краставите магарета през 9 баира се надушват. Най-големи на алчен му дума и добро утро, да те длъжен изкара. Най-хубавата ябълка свинята я изяжда. Който каквото е дробил, такова и ще сърва. От хубаво челяк засурмашава, а от ефтино за борт шлява. От чуваното до виденото много далеч. От челят по-сладко и по-горко няма. От чужда торба е лесно задаване. Пази Боже от българин кога се погърчи и от циганин кога се потурчи. Пази Боже от погърчен и от потурчен. Пази се от оногова, който едно говори, а друго върши. Пази се от стар турчин и от млад българин. Пази се доде не е станал ох, ех и язък. Пази Боже от дълги тояги и от тесни улици. Пази се от всяко зло, доде не ти е дошло. Пази се от скритият въглед. Който аресва на момата, негова е момата. Който не слуша, няма и да заповядва. От чужденец чакай правото, както от яд здравото. От шега се деца раждат. От шугаво прасе тлъста свиня не излиза. От що нема и царо не зима. От що си сит, от това и дебел. От що се боиш най-много, то ще ти дойде до главата. Отбий се на лудия, като на светия. На умния, като му кажеш а, той се сеща за я. Отбий се на пиян, като на луд. Парата върти света, а правдата небето. Парата е дявол, ама жената е по-дявол. Парен каша духа. Който само се хвали, ще жали. Парите опопват и магарето. Паси трева, която знаеш. Питай когото щеш и пак своя ум да предпочиташ. Който се заран смее, вечер плаче. Питай, че пипай. С питане и Божи гроб ще намериш. Питай момата кого има на очи, ще видиш, че харесва гадоларя. Коня познава, кой може да го язди. Петима петка не чака.
Комуто е харна жената, не му трябва рай. Комуто е лоша жената, не му трябват вечни мъки. Колкото хората, толкова си табиети. Колкото си сака, всякога по-малък се показва. Колкото му се свиди, толкова и ще види. Който яде кокоши крака, той тайна не държи. Който фърка високо, ниско пада. Който тегли, той знае. Който търси намира, който пие заспива. Който яде назаем, яде от хамбара си. Колкото знае дядо, толкова скоро скака. Който каквото мисли, такво ще го притисне. Отваря си устата само за добро. От въденец гологъзец. Очи синор нямат. По-лесно е да бъдеш чуждото добър. Дето има по-много опашки, там има по-малко глави. С гладни кучета стадо се не варди. Всяко чудо за 3 дни. Всяко ново забравено старо. Кривдата с политване, а правдата с подтикване. Чужд кон да възседнеш, насред път да отседнеш.